Една вечер просто ми стана много лошо. Изтръпна ми половината тяло и си викам, май това беше края. Замислих се как ще остана децата сираци. В този епизод ще ви представим историята на Цецо и Веси. Двама души, които в рамките на последните 12 месеца от хора, които работят на пълен работен ден от 8 до 5 или от 9 до 6, успяха да развият успешен онлайн бизнес, 4 продажбени фунии, няколко книги и да имат над 2000 доволни клиента. Здравейте, казвам се Цветелин Янев и съм роден в Перник. Аз съм Веселина Веселинова и съм родена в град Добрич. Майка ми е медицинска сестра, а баща ми работеше в фирма и беше шофьор. Майка ми беше медицинска сестра, а баща ми електротехник. Моите родители винаги са ме насърчавали да уча, да имам добри оценки, след това да завърша висше образование, тъй като това ще ми даде много добър старт в живота. След като завърших висшето си образование, се наложи да работя в туристическия сектор и мога да кажа, че там смените бяха убийствени. От сутрин до вечер, никакво свободно време, няма време за сън, няма време за приятели, няма време за семейство. Малко след това се преориентирах и реших, че това не може да продължава толкова дълго и се насочих към банковата сфера. Но малко след това се разочаровах и от тази работа, тъй като колкото повече ми се увеличаваше заплатата, толкова повече ми се увеличаваха моите отговорности и всъщност разбрах, че тази работа не ме прави щастлива, не ми дава свободното време, което искам, нито финансовата част беше толкова добре обезпечена, колкото исках. Преломният момент при мен да си преобърна мисленето в това какво искам от живота беше през 2016 година, когато моят син беше на 6 годинки и една сутрин, когато го водих на детска градина, разбира се, като всяка една майка, бързайки за работа, съответно бързахме до детската градина и той в един момент се спря и ми каза: „Мамо, виждаш ли всички тези хора, които тичат към детската градина и към работа? Това ли е наистина живота? Това ли ще правим, каза, цял живот? Ще ставаме рано, ще тичаме до детска градина или до работа, после ще тичаме да се приберем обратно в къщи и няма да имаме свободно време за всички неща, които обичаме.“ Изпратих го до детската градина, но целият ден аз си мислех за тези негови думи. В началото на 2019 година ние с баща му взехме взаимното решение да се разделим и по този начин аз в София останах напълно сама да гледам своя син и трябваше да разчитам единствено на работната заплата, която предвид разходите, които имах тук за квартира, за храна, мога да кажа, че тези пари крайно не ми достигаха. Буквално, даже може да се каже, че сумата, която получавах, беше много по-малко от разходите, които имах на месец. И понеже смятам, че няма абсолютно нищо случайно в този живот, мога да кажа, че живота ме срещна с мой приятел Цецо. Някъде като бях 7-8 клас, имах един съсед, който се занимаваше с ремонт на радио и телевизионна техника и много ми хареса да съм около него. И така, като стигнах в момента, в който да реша какво да уча, избрах да уча електротехника. След като завърших техникума, разбира се, като всеки нормален човек, не започнах по специалността си, защото това, което бях научил, вече не беше чак толкова актуално. Един приятел имаше, баща му всъщност работеше на строеж и решихме да работим с него за някой друг месец. То станаха 10 години. Правил съм всякакви видове електроинсталации и така до момента, в който попаднах съвсем случайно на една презентация на Multilevel компания, която тотално ми обърна живота. Това беше далечната 2013 година. Пробвах да се занимава с Multilevel, само с Multilevel. Напуснах работа, бях много сигурен, че ще успея. Тогава ми се случиха едни такива моменти в живота, които доста ми промениха плановете. Разделих се с бившата ми жена
Децата ми, 2 прекрасни дъщери, на 9 и на 13, ги виждах от време на време, което беше изключително тежко за мен. Бях най-голяма позиция в иерархията, като изключим хората, които ме бяха запознали с бизнеса в България. И в този момент, както всичко вървеше супер, една вечер, тогава живеех сам, просто ми стана много лошо. Изтръпна ми половината тяло и си викам, май това беше края. Замислих се как ще останат децата сираци. За щастие беше някаква паник-атака и доктора тогава, като ме прегледа, ми каза, момче, ти имаш 3 варианта. Да работиш пак на работа, за да можеш да изкараш пари, да нямаш проблеми с тези неща, в лудницата или под земята. И аз викам, докторе, то викам, няма 3 варианта, само един е. И вика, 3 са, ти решаваш. Обърнах страницата, започнах работа, върнах се години назад. В началото ми беше изключително сложно да започна работа за някой друг отново, след години и половина. Работих домоуправител, 4 години изкарах и отгоре. Спомням си, че 2022 година, когато пътувахме лятото, просто си скровам телефона и ми попада във Фейсбук едно видео с Мишо, който аз познавах само в социалните медии. Тоест лично не се бяхме запознали. И видеото ми направи страшно голямо впечатление. Реално заглавието беше от 0 до 86 хиляди само за 6 месеца. И аз направо си казах, вау! Какво е направил този Мишо и кой е този Боян Москов? Бях си запазила видеото да го гледам малко по-късно, но честно казано така и не го изгледах. Просто това заглавие ми се запечата в главата и аз продължих да мисля какво е направил Мишо, че е достигнал тези резултати. Няколко месеца по-късно ми излиза реклама, че Боян и Мария ще имат конференция. Съответно пак споменавам на Цецо и му казвам, виж, тук Боян ще прави конференция. Давай да ходим и да разберем какво точно прави този човек. Кажи, какво ми каза? Честно казвам, не си спомням точните думи, бяха нещо от сорта, да, беше ходя на конференция на Боян Москов. По време на цялата конференция ние направо с Цецо бяхме толкова въодушевени от всичко, което чухме. Когато обявиха своето предложение, погледнах Цецо и когато ни се срещнаха погледите, само го попитах, скачаме ли? И той каза, ако ти си съгласна, скачаме и действаме напред. От ден първи започнахме да се учим как да правим фунии. Много хора започнаха с книги и решихме и ние да започнем с книга. Първият път нищо не стана. Преди много време точно беше това, 2022 година. Пробвахме втори път. Тогава имаше 20 продажби. Решихме, че ще правим книгата. Каквото става, това е. Финансово нямахме много възможност да инвестираме и решихме да направим само 100 бройки, което не беше най-доброто ни решение, но за тогава това ни бяха възможностите. Буквално бизнеса сме го стартирали с има-няма 1000 лева. За около 2-3 месеца ги реализирахме продажбите. Изкарахме даже скромна печалба. И след това решихме да продължим с една детска книга, която за момента има около 2000 продажби за около година. Тя е с 100 активности за малки деца от 6 месеца до 3 годинки. Събрали сме най-различни игри, които са нестандартни от тези, които много често хората познават. Идеята е, че играчките на малките деца много бързо им омръзват, а те имат нужда да си играят със своите родители. И тази книжка им осигурява това време и им осигурява възможност на тези деца да израстват все повече и повече със своите родители. Когато бях тинейджър, просто сега се сетих, че аз много исках да напиша книга. Няма значение на каква тематика. Аз просто исках да напиша книга. И когато се включихме в менторската програма, всъщност осъзнах, че това нещо е възможно. До тогава си мислех, че това нещо е невъзможно. Ти трябва да си някой, да имаш познание в най-различни области и просто да си специалист, тясно.
тясно специализиран, да можеш да отговориш на абсолютно всички въпроси, за да напишеш книга. Благодарение на менторската програма всъщност осъзнах, че това не е точно така и че ти можеш да ползваш знанията на различни специалисти и да реализираш своята мечта. Есента създавахме нов продукт, който го продаваме в момента. Помощник по български език, съвместно разработен с педагог-специалист, начален учител. Карти на знанието се наричат. Те са в две части и са от предучилищно до втори клас и от втори до пети клас. Така решихме да ги разделим. Децата всъщност, освен че ще научават някакви нови неща, те и ще се забавляват. И до момента имаме доста добри отзиви и от учители, педагози, които ги прилагат много успешно в училище и децата наистина се забавляват много с тях. Има хора, които самостоятелно развиват бизнес и самостоятелно правят фунии, но Цецо и Веси са едни от малкото хора в менторската програма, които работят заедно и са в същото време двойка, както в бизнеса, така и в живота и изключително умело успяват да съчетаят както личния, така и професионалния си живот. Новият ни проект, който ще стартираме буквално след броени дни, ще бъде бизнес за семейни двойки. Или това как хората да правят бизнес заедно и да продължат да са семейство и да имат сериозен и устойчив бизнес. През тази една година живота ни се промени в много положителна насока. Освен сбъдването на тази мечта с книгите, ние имаме повече свободно време, което да прекарваме с нашите деца. Доста пътувания осъществихме през изминалата година. Сега тук не казвам, че менторската програма е само удоволствие и печелиш пари пасивно. Не. Когато искаш да постигнеш своята мечта, трябва да вложиш труд. И този труд ние го вложихме в създаването на тези 4 успешни фунии. Вложихме много енергия, но след това се отдавахме и на заслужена почивка. За мен това е изключително ценна награда, защото символизира цялата стойност, която съм дал и която сме дали на цялата общност маркетинг хакери. Така че това е една супер ценна награда за мен. А до година там най-отгоре ще сме. Това беше най-доброто ни решение до момента за бизнес и за живота ни. Поне моето най-добро решение. Мисля, че и на Веси. Да, определено. Ако искаш следващата успешна история да е точно твоята и вярваш, че ние сме хората, които можем да ти помогнем да постигнеш това, то натисни линка в описанието.